Здравейте, Сава Башиш. Лоби бара. Така. Сега от тук. Така, ето го лоби, рецепцията там. Ама тук сега е добре, аз затова ти казвам, че не обичам нови хотели да гледам. Не, да. Сега това вече прилича много готино. Друго. А помниш какво беше гадно? Обаче само мога да ти кажа, че храната беше много по-добра от предишния хотел, няма да му казвам името. Храната беше брутална. Тук храната беше Помниш велика. как изкарваха от фурната питките и се мажи с масло? Ма ние бяхме като прасета. Ти и сега сме така, защото нали сме на аванта, но това е другата. Така. И обаче, когато беше пожара, как идвахме по двойки, тук взимаме от лобито и стояхме на шезлонгите тук на басейна. Хубави времена. Успяхме и този хотел да го прецакаме. А той е хубав. Кой се даде тук? Кой е от всичкото? Сега ще видим. То тук мен и тая лагунка, където тя каза, мен много ми хареса, като изключим оня случай с ката. С Сашто как се изнесохме с 200 тогава. Тук гледахме рибите. Его тук асансьор трябва да има. Така, ето слезнахме.